България. За какво ще говори България начело на съвета на Европейския съюз? Дали това ще е миграцията, еврофондовете, корупцията? Кое ще бъде приоритет? Първо бих искала да ви благодаря за поканата. Наистина важен и исторически момент за нашата държава. Поемаме основната и главна роля на европейското председателство за следващите 6 месеца. Аз първо мисля, че България ще бъде водена от това да бъде добър балансьор, да намира консенсуси, и думата, която ще бъде водеща, е единството в вземането на решение. Защото, както каза и премиерът Борисов, и ирландският премиер, който говори след българският премиер, независимо какво бихме искали да постигнем, ако 28-те или 27-те държави не сме обединени в ясната ни посока за какво дебатираме и къде искаме да достигнем, наистина ще бъде много трудно във вземането на всяко едно решение. Що се отнася до конкретните приоритети, те са много ясни. Първият приоритет е изключително важен, защото той разисква бъдещето на Европа и участието на младите хора в него. След това европейската перспектива за Западните Балкани, особено за нашия регион, за държава, която председателства Европейския съюз за 6 месеца, е изключително важен. Важно, че дори преди началото на нашето председателство успяхме да поставим темата на дневния ред и на масата на преговори тук в европейските институции. Това се случва рядко. Темата да е популярна, да се знае за нея, че ще бъде част от нашите приоритети и толкова рано. Разбира се, няма как да не говорим и за следващата многогодишна финансова рамка и за бюджетът на Европейския съюз. И разбира се, приоритетите ни свързани с повече конкурентоспособност, дигитална свързаност и уменията на младите хора. Така че, както виждате, доста теми, но мисля, че с една дума обвързани единство, наистина бихме успяли да постигнем конкретни резултати. Времената, в които заставаме начело на съвета на Европейския съюз, обаче са доста турбулентни и трудни. Ще успеем ли да се справим с тази отговорна роля, да бъдем хем балансьор, хем миротворец, хем посредник? Това е предизвикателството пред всяка една председателстваща държава. Но наистина предизвикателствата този път са може би доста по-големи, отколкото 10 години, преди 10 години, когато ние станахме държава членка на Европейския съюз. Това, което наблюдаваме, е, че понякога по-малките държави членки успяват да направят по-добри компромиси и да вземат по-важните решения. Имайки, препращайки ни 10 години назад, когато България стана член на Европейския съюз, това се случи по време на Люксембургското председателство, една от най-малките държави членки. Ние сме средно голяма държава, така че защо да не успеем наистина да намерим правилния баланс, дори в много турбулентните времена и дни, които ни предстоят напред. Много евродепутати дадоха заявка, че ще ни подкрепят и за Шенген, и за чакалнята на еврозоната, нещо, което до този момент не се случи. Защо? Тук е изключително важно да кажем, че правителството има правилната политика, що се отнася до еврозона и Шенген. За съжаление, по темата Шенген има, може би, все още една единствена държава, която има своите резерви. Затова е много важно, че премиерът на Холандия ще посети България в следващите дни. Виждаме, че ще има посещение на канцлера Меркел. Това са важни сигнали, по време на които може тези теми да се обсъдят, които са проблемни за едно или друго общество или една държава. Да, България изпълнила всички критерии по Шенген, Европейския парламент го заяви, председателя на Европейската комисия го каза, много колеги, Европейския парламент също излезна с резолюция по темата, дори вече няколко пъти. Тоест, наистина, тук става въпрос за едно от тези неща, които понякога се работи най-трудно, когато една държава има специфични свои проблеми и не са свързани с технически критерии, но просто по някакъв начин намира трудно да даде така карт-бланш на едно такова важно решение за определена държава, в случая за България и Румъния и тяхното членство в Шенген. Смятам, че знакът и това, че заявихме, че бихме искали да влезнем в
така наречената чакалня за еврозоната е изключително позитивен. Това няма как да бъде тема от европейския дневен ред на председателството, но тъй като в момента България председателства, ние имаме възможността да обсъдим, да говорим и по тези теми заедно с нашите европейски партньори, да поставим акцент върху тях и да намираме наистина начин, по който в много по-кратък срок да намерим консенсус и да имаме важни резултати в тази посока за нашата страна. Има ли опасност Брекзит да се превърне в ахилесовата пета на българското председателство, защото тази тема през следващите 6 месеца ще търпи развитие? Да, ще търпи развитие, но не мисля, че може да се превърне в ахилесова пета на нашето председателство. В момента европейските институции поставят първо развитието на Европейския съюз, важните теми за 27-те държави членки и чак след това поставят темата Брекзит в дискусиите си. Преговорите за Брекзит се очаква да са доста дълги и те със сигурност ще продължат и след българското председателство. Всеки евродепутат има и свой дневен ред и свои приоритети. Кои ще бъдат вашите през следващите 6 месеца и въобще през цялата година? Аз от самото начало работя в три направления. Първото е свързано с качествено образование за всяко едно дете. Аз смятам, че образованието и това да направим така, че обществото да има уменията за успех на 21 век, които да отговарят адекватно на нуждите на бизнеса, е изключително важно и е базата, върху която да построим едно конкурентно способно общество, което е и свързано с втория ми приоритет. То е повече възможности за малки и средни предприятия, за стартиращи компании, въобще за бизнеса като цяло да премахнем пречките пред единния пазар. Ако смятаме, че едно от най-големите постижения на Европа е нашия единен пазар, ние можем да го подобрим значително и още повече, така че да направим правенето на бизнес още по-лесно. И един от начините да го случим е чрез дигиталните технологии, премахването пречките пък в този пазар, дигиталния пазар. Така че това са трите основни теми, по които ще работя. И понеже ние знаем, че хората правят мястото, твърдо вярваме, че именно съединението прави силата.